това видео ще ви покажем колко удовлетворяващо и лесно може да бъде планирането на полет с дрон DJI Mavic 3 Enterprise. Ще споделим стъпките за настройка на мисията, ключовите параметри, на които трябва да обърнете внимание и защо този модел е толкова подходящ за професионални приложения. Първо задаваме зоната за заснемане, като можем да използваме и KML файл. След това избираме вида, дрон и неговия сензор за картиране. В това видео ползваме вградения сензор, който автоматично следи терена и спазва зададената височина. Възможно е да нагласим и допълнителни параметри, но ще се придържаме към прост план за летене. Ако е нужно, настройваме и скоростта на полета. В разширените настройки можем да коригираме застъпването на полета и начина, по който камерата заснема. Веднъж завършили всички настройки, ни остава само да разположим контролните точки, за да осигурим максимална точност на резултатите и след това можем да стартираме мисията. Традиционните методи за заснемане на обеми изискват много време и труд, а при различните фракции има риск от свличания, особено опасни при високи насипи, поради което фотограметрията се налага като по-безопасен, по-бърз и по-ефективен подход. След приключването на процеса по генериране на облак от точки, разполагаме с изключително детайлна информация за терена, която служи за надеждна основа при изчисляване на различни обеми и количества. Ако са налице всички ключови данни, самият процес на изчисляване отнема само няколко минути, което ви позволява да спестите ценно време и ресурси. Така се отваря възможност да пренасочите вниманието си към други важни задачи. За повече информация не се колебайте да се свържете с нас. GeoVara, вашият надежден партньор в сферата на геодезия, строителство и архитектура.